И здравейте хора, аз съм Shadowplay и сега започвам видеото. Аз съм Пейо, момче! Да, Пейо. Днеска сме... Да, днеска сме без Цецко HD. Цецко HD ми се разсърди твърде много. Повече на мене. След коментара в скайп. Да. Умри, човек. Да, днеска... Опа. Пейо, да. Пейо. Да, да. Да, Пейо. Да. И обезпредих бомбата! Победоносна заря. Пейо е букук. Валю влезе от него. Пейо цъка сам! Дали ще ги убие Пейо, дали ще ги убие? Въпрос на време. Лапни тия бомбички! Нали значи на мене ме стреляш? Ти не си, момче, аз се чудя кой е. Ма и другия букука некъде е тук. Ай, момче, а къде се скри? Умри, бе, човек! Умри, бе! Ха-ха! Как мазното убих само! И той използва твой начин чакалене. Това ли? Ого. Само дет чакали не мога намеря. Вече не чакали. Тръгна ли, момче? Да. Ма къде е? Там където ме уби. Чакали от другото место. Там е. Лапни това, момче! Пейо разцепва! Пейо е номер 1. Пейо никога не чакали. Аз така си мисля. Няма ли лапнеш някоя боичка? А ти бе, къде си бе? Презареждах, момче, презареждах! Много прозорещо. Някой ти е. Не, момче, това беше много тъпо. Беше твърде тъпо от моя страна. Нека ти е. Пейо тък му се възгоря. От мене влезе някакъв вип, момче. Само че дето сигурно не е вип. То си направо та разцепи, момче. Това моя... Чакай малко да се побаздикам с него. Цецко HD. Цецко HD разцепва момичета. Сега се стоя, ще се базикам. Ще го вижда в клипа. Ехо, лети! Състоя с ваше ли бе? Не бе, стига, спри, той идва да го тепа, спри. Там ще го убие, уби го. Ха-ха-ха-ха. Не бе, не трябваше тъпо така. Цецко HD много отбичва момичетата. За сега не е срещнал равностойно момиче за него. Нали значи Цецко HD ще гледа този клип? Нека го гледа, момче! Да го види да се радва! Да гледа и да реве! Не знам дали се радва, ама... Нали ти казвам, да гледа и да реве. Може. Опа, че ми заповядва само на ярд. На ярд да... да не казвам какво си го напиша. Тека ли, Тека. На Цето така вика Тека. Момче, отнесохта! Някой. То пее като светлината. Ма те уби като мрака, момче! Ай, пак се базикам с това моя. Не бе, стига, къде се базика, само ми кажи. У нашата база се базикам. Ама той е АФК ли? Да, добро утро. Играй вместо него. Играем всеки. Не мога да дойда. Виж, не може да го целиш, като съм добър. Да, защото презареждам. Нищо, бех твърде добър и този стих. Момче! Какво е, не се базикам. Сега кой е жил отрезва момичето в момента? Отрезва ли?
Онзи ден присъствах на негово отбичване на момиче. Вика, ама такива като тебе, кога съм ги плющил, вика. О, Пейо. Пейо. Викай, имаш ли огънче? Да, като кажеш да, вика, пали от тука. Много е мощен. Защо умрях като куче? Айде, момче, ще не те боя! Като тебе. Shadow Play! Някъде си се скри. Ти се само уби, бе, момче! Аз мислех, че пиеш някъде ракийчица. Пия таратор. Слуканчица? Таратор, бе, момче! Лапни тия съндъци. Да не ти се седне някаква краставица, момче. Не можеш да го целиш. Ти ли се опитваш да го целиш? Не, аз го търсих, ама забрах, че афъка. Да. Той не мога да го цели. Какъв е сакът. Най-сетне, момче! Кой го Застани, уби? афъка, застани! Кой го би? Той го би, не съм. По него е случайно само. Валери, Малко. не мога да ви намеря. Много сте скрити. По тайни сте вие. Аз се стрелям с твой мръшляк. Цеци мръшляк. Цеци, ако гледаш това клипче, си мръшляк. Уби го, бе, момче! Къде го би? Къде го би, за да дойде аз да те убия? Сети се. Нато, нали? Не. Не, ама та видях! Не бях аз. Не! Малко не си ти. Ма сай ти ще дойдеш ми напред 2 в 1 и ще умръх. Презарежда, момче. О, да та видя къде си. Умри! Умри! Не може да бъде това! Той ти пише Аре де Пейо! Не го видях, той не го видях да му отбърна. Не, без ти пише Аре де Пейо. Ще го видиш после в клипа, чули? Да, бе, момче. Айде сега, Пейо не е безсмъртен. Пейо носи поща, но Пейо също носи и смърт. Пейо пощалена. Пейо поща. Умри, човек! Умри! Лапни тая боя! Казах ли ти, че ще лапнеш? Казах ли? Това беше всичко от този клип. Надявам се ви хареса. Ако искате още Пейо да ви говори, абонирайте се, той нещо гледа телевизия и оставете по един коментар. И само BTV! Да. Айде, чао. Нема BTV, има порно.